кила, не мога да издържа. Къде идваш тук сега? Не мога да разбера. Ето тук ще вървим. Вървимячко. Стой, ето така. Да взема нещо си там. Нямам друго както да. Дай си ръцете. Дай си ръцете така, бе, добър кол. Така. Плащай се добре. Абе, дай си ръцете, ма ти си баш умряла. Так бенячко. Къде съм? В гората си сме скъпа. После ще си пък мое гадже. Плюс ще си фалшива скъпа. Кой ме доведе тук? Аз. Зубърко. Зубър. Оставете ме! Зубър, я му лъквай. Зубърко. Сега ще се цяла нощ тук. Сама. Главата ми. Скъпа. Сега нещо ти сложа на устата, за да не... Я му лъква, ти ще ми кажи. Трябва да взема нещо. Не! Какво да изема за устата, бе? Дей. Ще, ти няма да ми командваш. Ясно ли ти е? Кажи А сега му лъкваш така. Така как ще направя това зубърско нещо на главата и да не говори, ръцете й са вързани с тел. Оставете ме! Ще приема. Оставете ме! Така, опа. Ето, готова съм. Нещо друго няма ли в тази пута гора? Да намеря друго. Марам го заскипвам лето. Намерих перфектното нещо! Въжи ли? Ето ми въжето. Скъпа, как си? Така вече няма да говориш. Много му пречиш. Се прати пък тая Джесика. И тя е пък една. Къде е Джесика? Джесика. Дай на Джесика. Джесика е болна сега и е тъпанарка. Крига Джесика, къде си Джесика? Джесика няма скъпа в нашата гора. Джесика. Бай-бай. Не дейте! Знаеш ли кой ще те търси? Ще те търси Александър и дано да те намери в тази пустиня. Александър! Арпайс. Александър! Тачко. Чакайте сега да кажа на този Александър. Уж ми приятел пак. Само се седи вкъщи и нищо не прави този зубър. Къде му е номера, бе? Уф. Добре. Ало? Александър? Да. Имаме един проблем. На Джесика свата е изчезнала. Може ли да дойдеш да ми помогнеш да я потърся?
Да. Ние сме в гората по принцип. Аз започнах оттам да търся. Да. Добре, айс. Фаре, бе, теб чакам. Вите, какво стана пак сега? И сега е изчезнала на Джесика сестрата Албена. Ужас. И сега ще потърсим някъде в тая гора. Еладе. Да я потърсим. Там е, тя е. Тичай. Отвържем. Мале, ето я. Давай да отвържем. Добре, давай отвържи я. Горката тя. Кой е Добре ли си? заплел? Отивай да отвържеш ти, не знам. Какво става така? Кой те завързал? Чакайте малко, не мога да я отворя, коя завърза. Но то и аз не мога. Албена, добре ли си? Чакай да отида да взема вода малко. За да направя. Алекс, дай да поем малко. Албена, добре ли си? Съм много добре, зле ми. Кой те остави тук в тази гора? Един... Не го знам много. Не го знаеш. Има зли хора. Има си всякакви хора. Трябва да го намеря. За съжаление. Айде бе, Вите! Ето ме с водата. Не много. Готова е. Добре, не малко. Ама кой? Забравих му името. Не ги знам. И аз това я попитах, но тя не знае. Поне знаеш ли човека? Не. Не. Ти тогава преспивателни, за да спиш. Добре. Сега... Нека да те привлечем, защото си малко глупа с тия чорапи. Добре, давай. Без коментари. Давайте да бягаме от тая гора. Това... Наприха ми. Александър, Да, може ли да се дръпнеш за малко, да й кажа нещо важно? добре. Кажеш на някого направо ще ти... За сега ще сме гадета, но не наистина. Айде. Александър, може да дойдеш. Най-накрая. Тя не си спомня, за съжаление, нищо тая гора. Не знам, но имам чувството, че е някой познат. И аз не го знам. Ако е Мария па? Не ми се вярва. Нали тя е на Джесика с сестрата. Не ми се вярва, честно казано. Сега да проверим територията. Давайте. Ще почнат тая къща, която е дирта и заставена болница. Ехо! А тук пък виж, са градили се. Виж, не се вижда. Сега ще те запозная с бандата ни. Ние сме 5. Ние сме 7. Аз сме 7. Ние сме няколко човека заедно. Ние сме няколко човека заедно. Ще се запознаем с нашата банда. Но аз съм Мите. Аз съм Митко, но може да ме викаш Мите. Той е Александър, може да му викаш Алекс. И имам и една доведена сестра, тя е
Джесика и имам една истинска, тя е Мария, но те двамата са болни в момента и не могат да дойдат, но пак ще се запознаете с мисълно заедно. И да. Я чакай, че аз имам до туалетна. Я те вас покажа. Каза на Александър, ще си с тебе мъртво. И аз мъртви. Айде, че аз съм до туалетна.